на първо място няма да губя времето и средствата, публичните средства за работата, която ще върша. Смятам, че е много важно работа да се върши експедитивно, да се разходват средства само с оглед постигане на определената цел и да се икономисва освен парите на нашето общество и времето. Знаем, че най-ценният ресурс в днешно време е времето, с което разполагаме. Мисля, че мога да участвам в подобряването на правилата, които са в нашето общество за работа, и по този начин да спомогна за улесняването, ако щете, и на обикновения гражданин при ползването на административни, обществени, социални, здравни, всякакви такива услуги, както и на бизнеса. Веднага давам един елементарен пример. Такса смет. Такса смет, както е известно, в момента се плаща на база данъчната оценка на имота. Това не е справедливо. Аз съм убеден, че може да се намери начин такса смет да се плаща на база реално извършената смет. Това е едно обикновено нещо. Нямам намерение да говоря и да обещавам някакви високопарни неща, че тук ще закрепим икономиката, че ще спасим енергетиката и така нататък. Това става в голям екип с много специалисти. Аз лично не съм поддръжник на идеята, че политика трябва, видите ли, да разбира и да е запознат от всичко. Не, според мен политика, като всеки един ръководител или лидер на някаква група, просто трябва добре да подбира екипа и да взема политическите решения на база на заключенията, които му дава експертизата, т.е. екипа, с който работи. С това ще бъда полезен на гражданите, плюс това съм си бургазлия. Тук съм роден, тук работя, семейството ми е тук, приятелите са ми тук. Нямам намерение да се изнасям да живея на друго място. Сега с оглед естеството на работата, ясно е, че там примерно 3 или 4 дена през седмицата ще съм в София, останалото време възнамерявам да съм си тук, дори на работното си място. Имам екип, с който работя и смятам, че личната ми работа няма да пострада от обществената, или поне, защото няма как клиентите искат да видят мене, но за определен срок от време съм решил да жертвам това мое лично време и професионални занимания в името на по-голямата цел. Ще се откажа от имунитета си. Няма да гласувам с чужда карта и ще работя. Може би първото е, че ще работя, и след това другите неща. Хората, които сме в Синята коалиция, всеки един от нас има определени успехи в служебната, професионалната дейност, с която се занимава. Голяма част от хората в Синята коалиция имат богат управленски опит. Голяма част от хората в Синята коалиция са участвали в предходно управление на държавата и са се представили много добре. Тоест, имаме една комбинация от опит, знания, умения и желание да бъдат приложени тези знания, умения и опит. Докато от другите политически партии аз лично не наблюдавам такава експертиза, нито някакъв управленски опит. Да не говоря за партии, където са се появили преди няколко дена или последните 5 години 6 пъти са сменяли програмите си и не е ясно какви са, какво са правили. Още по-малко е ясно това, дето го обещават в момента, дали ще го направят. Синята коалиция може спокойно да заложим на нея, защото ще сме сигурни, че това, което казваме, че ще бъде свършено, то ще бъде свършено. Твърдя го на база опит. Както ни е известно, последните години нашето общество взема решение не на база на опита, а на база на думите. И може би това е една от причините да страдаме, включително и хора като мен, да си